Здравейте на всички, аз съм NoTanks и добре дошли в 10-ти епизод на Prey, уважаеми зрители. Не се притеснявайте, все още сме тук с Prey. Не съм се отказал от игричката, звъни ми телефона. Така. Адриана къса. Така. И... Какво иска да направим? Това дали не е това, който ние се запознахме с него? Как да мине? Споко. Добре, чакайте машини, че заслушах много в това, което ни говори тези. Но... Може би трябваше да го направим това, което бяхме още там при... Това. Как да влезна тука? Не, няма как. Не ли? Има ли как да накараме тези изроди да го бутнат това? Или няма как? Ела тука. Аре, ела тук. Не мога да минем през това, много е малко. Така. О! О! Идеално! О, това толкова го уби. Чакайте. Сега ще влезнем. Сега ще влезнем вече. Тук даже мога да краднем. Изродини! Ако го накараме това да дойде насам, дали тока няма да го убие него? Едва ли. Добре, машини! Обратно в Prey. Завръщаме се в играта, да видим какво става. Да се поразходим космическите гащи. И аз определено искам да влезна тук. Чакайте, са къде ми отиде чашата? Ето я. Аз нямаме такова. И нямаме такова да го консюмне. Моля да издеме някакъв домат. Добре. Fuck it. Отиваме... А. Чакай, бе. Това нали го цъкнахме тук? Майко. Добре. Отворихме някакъв вал. Чакайте ви. Charge plans. Така... О, има някакъв treasure hunt. Нека си го трансфернем. Това едва ли ще го изпълнявам. Стараем се да се движиме по основните неща. Ако до сега не ви е направил впечатление. Моля да крафна нещо. Имам ли... О, не. Добре. Да направим патрони тогава. Може ли още? Не. Няма. Добре. Си. Действаме машини. А тук имаме един обжектив, ти имаме долу. Мен много мисля, ще да влезна тук, но няма как. Така че нека да отидем долу. Евентуално. И да видим дали... А, той е печага. А, само печага не. Има изрод. О! Браво, бе. Аз съм на 5 кръв, бе, майка. На 5 кръв съм и сега трябва да ям. Добре, че сега. Сега ще умрем най-вероятно тук. Само няма да умирам, брат. Къде са му нещата на това? И сега ще ядеме... Чакайте. Сега ще ядеме банани, ябълки и някакви неща.
Аз вече мога да влезна вътре. А дали искам да влезна вътре? Извинявайте. А това нещо му е направило демидж. Омага, дали тока не му прави демидж? Аз вече мога да влезна. Чакайте да сейвнем сайта. Може, имаме достатъчно псай, за да влезнем. Искаме ли да влезнем? Йо, брат, влизам. Аре, бе. Не! Чакайте. Чакайте, ще го направим. Споко. Аз даже май мога да... Мога да хвърля, тя се чупи. Чакайте, ще пробвам с нещо друго. Мога ли да хвърля нещо без да се чупи? Така. Добре, аз защо толкова много искам да влезна вътре и да умре? Просто искам да видя какво става. Добре. Това е достатъчно близко. Май. Но! Добре. Да го правим ли пак? Да пробваме ли пак? Сега ще имаме и чаша реално. И ще стане. Добре, айде влизам. Влизаме и ще умра 20 пъти и ще искам да излезна. Най-слабият е 17! Сега трябва да влезе. Ама защо? Чакай. Прадня ли умря? Какво стана? Точно си мислих схемичка тук как ще го направим. Само не искам... No life science. Чакайте, че първо мислих, че няма да мога да влезна. За момента ще сме вътре. А, не трябва да сме вътре. О! Това мина през това ли? Много яко, ако е станало. Така. Сега. То ни превръща там, където сме. И затова се превръщаме тук. Разбираш ли, майка? Поправяме го това. И взимаме тука. Който е тука? Прадня, а? Бъп, не дай да попрецваш изрод мръсен. Там има такова. Дай на колко кръв. Майко. Айде. Къде остана сега това? Той умря от тока, брат. Е, това се вика. Сейфчето. Майк. Сейфчето. Тук имаме още помпи. Идеално. Къде съм на това парчаците? Филетите. Оу, ес, беби. То само заради това да изражаваше дълга. А сега да видим, ето тука ми свети. Искам елегантно да разгледам. О, добре. Искам radioactive waste. Са някакви радиоактивни отпадъци. Значи винаги трябва да действаме така. Ще влизаме да видим какво става. Дори някакво място да ни се струва супер сложно. Вижте колко оферта се получи. Брахме 1-2 пъти, сейвнахме, лоднахме. Обаче всичко е... Само няма го носи толкова компютър. Обаче всичко е 6 точки. Но остава сега тук. Цик. Data vaults. Трябва да отида при някакъв... Добре. Тук ще стане. Manual release. Аз мисля, че ще влезнем в такова. Гравитационе! Абе, имате ли звук? Хубаво е, че сещам на почти 10-та минута да го проверя. Добре, всичко е наред. Не ми разбивай главата, господин шкаф. Какво стана сега?
Чак лоудинг, затова ли? Добре, окей, щом трябва лоудинг, няма проблем. В смисъл, аз се надях. То заради това е... Кво става друга, ме? Мале... Мале машини, много е красиво. Добре. Не мога ли да излезна от тук по някакъв начин? Чакайте да се ориентираме. Кое е правилното? Кое е тавана и кое е земята? Да кажем, че това е земята. Тук какво имам? Що ми се струва, че върху нищо не мога да цъкне? Което реално не ми харесва, брат. Тук ни казва да си пазиме главата. Тук има някакви кодове. Добре, бе. Тук не мога ли да... Това не се ли отваря? Голямото... Ето, копчето е, брат. Копчето е, брат. Добре. О, там трябва да отиде. Чакайте сега, чакайте. Като да Cargo Bay. Само искам... не това. Искам да твърля едно око на всички неща, с които... Имаме... две неща. И от тук мога да изпълним и това. Това може да... Видиме. Са, интересуваме нюромодове, имаме 4. Това означава, че вече можем... Да... Дали да не научи репер левел 2? И да реперваме някакви... И това е много яко. Аз не знам защо, но не ми се учат тия извънземните щуроти. Въпреки, че вижте колко сме разучили тук. Machine Mind 3. И реално тук всичките сме ги анлокнали. И на Морф. Тук само някой ни липсва. Добре. Взимам репера. Чай всъщност, това какво е? Е, това е май по-добрия вариант. О, защо нямаме... То ние мога реално да се научим и да крафтваме нюромодове. Може би това трябва да го научим. Не знаете ли, че може би това първо трябва да научим? Защото така или иначе убиваме изродите от това. Добре. Винаги така правя. Насочвам се към някакви неща и винаги избирам нещо различно. Капа 1, 2, 3. Добре, това е затворено. Self-destruct key. А другото, Cargo Bay. Е, те са заедно. Тио. Мога ли? Да, мога да се засиля. Фу. Да пак казвам. Давайте някакви съвети. Давайте някакви съвети, ако имате за играта в коментарите. Тъй като... Както сигурно вече многократно ви казах в предните епизоди. Определено не е много от моя тип игра. Но щом на момента не съм се отказал, значи имам все още интерес към нея. Чайте, не си удара главата само. Капа 1, 2, 3. Тук къде сме? Cargo Bay. Има някакъв... къде е това? Точно това ще кажа. Има някакъв доктор тук, който е трапнат. Чакайте сега. Стой! Ама ние трябва да се завъртиме на... Е така.
пълен... пълно завъртане. Колево, бе? И тако! Сега ще го отвори, бе. Сега ще хакнем това и ще... отвориме контейнера на... на доктора, майка. Аз не обърнах внимание, всъщност, това контейнера на доктора ли е? Или е доктора вътре, да, защото rescue. Какво? О, мага. Пусто тук! Не трябваше да го отваряме, защото той не е опакован. Аз мислих, че доктора е в това. О, фелнахме тук брутално. Аз мислих, че доктора е в... е, той е в такъв костюм като нас. Убихме доктора, че... Рип, докторче. Сори, майка. Не беше нарочно. Чакайте се. Чакайте сега. Тук... Не ме пипа! Имаме ли... имаме ли... Не! Ужас! Имаме ли... Чакайте сега. Що ти ще дойде тук? Че да застане нормално. Оглеждах се за някаква бутилка с... взривини. Ама не виждам. А чакай, контейнер, контролс. А... Чете ли им също с какво ми дава така? Въпреки че свети в червен. Как трябва да се завъртим, е така? Но кън... А трябва... Добре. Контейнер, контрол е там. Разбрах. Чакайте, че ни пръснаха направо. Пак сетих за докторчето. Кофти работа. Не трябваше да му отваряме това. Това беше, нали? Найс. Само не ми трябва тази бутилка, брат. Чай сега тук да видим какво става. Стой. Какво трябва да направим тук сега с тия контейнери? Enter container number. Manage gate. Choose a gate to unlock. A container from below. Or choose a new option on the left. Нас кой контейнер? Втори контейнер ни трябва. Леко, брат, леко. Леко само. И аз слизаме надолу. Чай да се ориентираме тук. В тази космическа ситуация. Какъв хелп имаме тук? Така, enter the ID of the desired shipping container when the docking confirmation window appears. Select docking shipping container. The container will pilot itself to the first open docking gate. Аха, до първата. Ама те тия са щупени, бе, как? Как ще стане? Добре, дайте да пробваме. Ама ние нямаме номер на... А, може да вземем контейнера на... Умирам! Помог! Изроди! Кой беше контейнера на доктора? Две... нещо. Нещо с две. Стой. Тук па трябва... трябва да се завъртим едно. Чакайте се. Две, три, едно, две. Бебе. Две, три, едно, две. Къде съм? Чакайте са. Така дали не е филма? Вуп! И тук кацам точно както трябва. Добре. Две, три, едно, две. Стойте мирно сега тук. Да видим какво ще стане. Две, три, три, едно, две. Remote, да, док. О, на едно, не, ще го докне на... Тоест, то на две не трябва. Но то го докна на едно. Как мога да го преместиме на две, не е ясно. Чакайте, обаче, ото мирам! Помощ!
Беше и долу е забъркана тая космическа смисъл тук. Добре, я видим сега тук какво става. Тук сега свети зелено между другото. Много. Травъл. Искаме ли? Голто карго бей. Еее, майко! Може би трябваше да разгледаме... Видяхте ли колко неща взехме от това тяло? Може би трябваше да разгледаме някакви тела отвън. Хубаво и внимателно. А, слаб. О, какво става? А, стига, какво става, майк? Да? Как е? We can't open the main door or our friends are gonna pour through. Get up to the catwalk. We'll get you inside. Оп, изродите? Изродите ме виждат? Това взривява ли се? Ууу, да. Power of one. Имаме ли лод? Чакайте, че убих тук малко крава. Какво става? Вътре съм, нали? Доктор е, какво знам? Ей, майко! Мъквай, брат. Мъквай, брат, тия сега ще ни избият. Имам ли нужда? Не ги сканираме. О, тук има някой. Fuel Storage Bay. О, мога ли стигна от този пич горе? О, най-вероятно мога да. Аре бе, фани се за това. Бъди батица малко бе. А така бе, моето момиче бе. Всеки взима гаечни ключове. Оууу. Няма да го комбинираме това. Ами... Мога ли да го... Да го... Ма това нали е weapon upgrade kit? Айде ние тук трябва да цъкнем и да upgrade. Има ли чакца? Искам да почнем да го ползваме това по-сериозно. Какво става са? Искам меню upgrade. Какво ми дава тук? Power! Яле! Трябва да свикна да го ползвам това оръжие. Даже мисля да го... Слона... 3 и на 5 ще сломаме пистолет. Чакай, къде е пистолета също? Той не е еквипнат. Еквипни го, бе, майка. Еквипни пищачето да го наредиме тук. Ма защо не? Какво са с тези пистолети? Еквип. Пет. Мерси. Пет ми е пистолета. Добре. Добре! Въоръжен съм като малка крава. Чакай сега видим какво става тук. Що тук е гориво. Тегавини. Оу. Оу. Тук е много тегаво. Оу. Тук е идеално. Моля пусне ме някакви фенери. Мерси. Мерси. Ние тук не мога да минем, брат. Мани ти направо подскачам като малка грава из космоса. Спирай. То тук трябва... Оу, медкит! От кога не съм виждал? Тук има някакъв транскрайб. А тук има много добри работи, бе. О, много съм доволен, че дойдохме тук, бе, майк. Най-накрая ще хапна някакви айтеми. Най-накрая ще фармнеме нещо. Ако знаете пък как съм огладнял... Мали... Как съм... Само няма да замахваш сега, брат. Само няма да замахваш изродени мръсен. О! Е, точно са ли се умориш, бе, мацка? Не е така, бе. Айде малко по-сериозно. Добре. Какво правим сега тук? Cargo Power Control. Само няма го носа това, брат.
Ние сме тук много близко до схемите, мислите ли? Какво е това? Power on. Малко да го светна всичко. Елегантно, добре. От сега имаме и врата. А помните ли, че тук имаше изрод? Чувам го. Ще идва ли? Ако трябва да се локвам. Само не ми идва и тук, брат. Само не ми идва и тук. Чай ца! Аре, стига, бе! Къде ми е лоуда? Струва ли се да рискувам? Рискувам, айде. Рискувам. Добре, добре. Добре. Пускай тока тук. Взимай жиците. И стръмай. Това е много степено. Чайца. Според мен трябва... Той е фул с такива, бе. EMP, Typhoon Lure. Това не му прави нищо на това. Добре. Да ви това дали му прави. То не стигна до него, бе, брат. То не стигна до него, бе, брат. Лот. Тук трябва много се внимавам, ши. Тук трябва много се внимавам, защото сме... Като долни гащи сме. Не имаме нищо. Де? Не имаме нищо. Добре. Това... Аре да го думнем тоя изрод. Аре ела. Ела, ела. Телепортири се там. Напри си схемичката. Само не ми пускай някакви гадори. Е, той има преди... Дали ми го пускаш? На това само го... Лот. Добре. Разбрахме от схемата. Стън! И после един пистолет и един изстрел. Много тенк схемата 2017 леме, брат. Добре, един стън. Нямаме патрон за пистолет. А, чук! Ела, бе. То долу така ще го обработим. Ела, братко мой. Ела, братко мой. Постана! Постана! Само няма да замахваш. Добре, бе, то са. Що нищо не му ставаш? Искате да ви избиете го всичките ли? Ми добре, бе, ще спия един. Медките ще ви пръсна главите, бе. Разбираш ли? Разбираш ли какво ще стане? Ще искаш ток, мок. Много тежко е. То ток е много тежко. Тук трябва тия бая да ги обработваме. Но нищо, което е по-сложно, по-интересно. Добре, имаме помпа. Стънгана. Добре, бе, защо сега не искаше да ги стънне? Първият път как ги стънне? А тоя? Чакай. Не мога ли? Може също. Някой идва ли? Какво става? Не може ли? Чайте да мине топа. Я. Така.
минерал материал. А, така, ела да го. Само без то долу. То ни изплюща другия, не? Мале машини, комбото е зверско, брат. Кво? Кво става? Нямаме място ли? Дроп. Къде се, къде е то? Ток. Къде е мистер Ток? Мале, той е някакъв токов. И аз искам да го убия с ток. Immunity Electric Stun. То нищо не му правим с това. Нищо не му правим с това. Отивам с помпата, брат. Тук го правим. Това става тук, бе? Ооо. Не мога да го реперна. Колко е... Беше 4. 4. 4. 4. Today is a new model. Какво става, брат? Добре. Не дай да викаш. Няма страшно. Добре, слизаме... Чакай да. Слизаме да убиеме тоа. Само не го убиваме тоа, чакай. Добре, бе, какво мога да направим срещу тоа? Какви му бяха weaknesses? EMP? Oh yes, baby! Елам тук да да сарвицу, мой! Мале, метнах му го точно в гащите, за съжаление, и той ми метна нещо в гащите. И да. Обаче, сега го убиваме, сега го убиваме. Цък. Това все едно не се е случило. Айде! Не съм сигурен, това е EMP, направи ли му нещо както трябва? Кво е това? Това какво е? Не ми трябва. Малко. Я тук сега действа и нещо. Само то да не... Ма то е... А! Забини игра. Надявах се на хилче, ама няма да е. Добре. Да разберем сега какво се случва тук. И какво беше това, което... Чакай малко, майк! Така... Това трябва ли ни изобщо? Не. Така. Пускай тук някакви работи. Оу, yes, baby. Никога не може да се направим метки. Никога не може да се направим метки, въобще. Няма какво да стане. Добре, знаете ли какво? Там трябва да отида. Аз знам как да отида там. То сигурно може с някакви други подскоци. Оп, чак. Цък.
Ялина. Фонза тук е. А! О, то виж колко яден има тук. Аз си ми заткраднах на хората яденето. О, тук нещата ми се слушат много добре според мен. When the fire broke out and everyone began running. But they weren't running from the fire, it was these shapes. These shapes. I was in the fire and I was trying to reach the power supply when Al, Officer Rose, came and got me out. I'm glad he did. I didn't know what was going on or anything about those things. Everyone I worked with, they're dead, aren't they? I wonder if one of the creatures caused the explosion in fuel storage. Are they intelligent? Do they plan this? Мацка, спокой се. Екатерина. Как сте? Чакай, майка, аз тук си сканирам. It just made another one of those things. Like it pulled a Pichu, пречите ми тук. Добре, машини, знаете ли какво? Това ще бъде всичко за този епизод. So you came all this way only to get back into Talos? Сала, Сара, Елазар. Добре. Това ще бъде всичко за този епизод напред. Давайте някакви съвети, ако имате, ако нещо не е както трябва, ако знаете някакви други интересни неща, помагат ми определено много. Надявам се, че ви е харесало това видео, ако е така, може да цъкнете лайк. Разбира се, дизлайк, ако не ви е харесало. И ще се видим скоро, в следващия епизод. Напред. Чао, машини.